Пе! Мраза ги тия червила лепкави. Така. О, магазе, изглеждам се, имам хилорон в устните. Супер! Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще направим Мисля, че е трета част на видеото Room Decor. Надявам се да е третата част, може да е четвъртата част. Абе, ако не сте гледали предишните части, можете да ги гледате. Ще ви се изпише сега на екрана. Забравих отново от коя страна е показан, се показваше. И сега ще направим 4 DIY-чета, които мисля, че ще са доста лесни. Мисля, че ще ви харесат. Надявам се да ви харесат. Също така последвайте инстаграмът ми, защото сега след като запиша това видео, ще си правя снимки за там. Маги, добре. Говориш вече 2 минути и половина. На хората им стигна твоята простотия. Да започваме с видеото. Първата идея, която направих, можете вече да видите ето тук, защото вече успях да я закача. Идеята на тази рамка е да направим нещо различно, освен една малка снимчица, тъй като аз снимам доста с Polaroid фотоапарат, т.е. моят Instax Mini 8, и тези снимки по принцип няма къде да ги слагам, освен ако не са примерно закачени на някаква стена. Няма толкова малки рамки все още. Instax. Замислете се над това. Аз много напоследък обичам да слагам рамки в стаята си и затова си взех тази прекрасна златна рамка от Pepco, в която естествено снимката изглеждаше по миниатюрен начин. И аз реших да украса отстрани с разни бродери, изкуствени цветя, хербари май се наричаха, брокати, зеленина. Също сложих такива, които нашивки се наричат, да, точно така. И снимчицата е с моята любима Яна. Снимката направихме в Мадрид, преди една година, когато бяхме с училище в Испания. И много си харесваме тази снимка. И аз много давно исках да я закача, но нямаше как. Както ви казах, няма такива рамки. И затова направих тази красива рамчица, която много харесвам. Бих я подарила на Янчето, но прекалено много ми харесва. Затова ще си седи в моята стая. Яна да идва тук да си я гледа. Следващия DIY. Искам да ви кажа, че ми отне да го направя 3 часа. 3 часа! По принцип, хората ще кажат, ама как можеш да го правиш това 3 часа, при положение, че това е толкова лесно и толкова бързо се прави. Ага, бързо се прави, друг път бързо се прави. 3 часа го правих. Общо взето, разпечатах си картинки, т.е. не картинки, а постери на филмите. На любимите ми филми като цяло. Сериали, филми, общо взето всичко свързано с киното. Ето какво има освен филми и сериали в киното? Това е само филми и сериали, нали? Да. А? Май да. Как? Господи, много обичам да споря сама със себе си. Както и да е, това са едни от любимите ми филми и сериали, които реших да закача на стената си, тъй като който е гледал новият ми Room Tour, знае, че аз направих една рисунка там, но не ми хареса как стана и затова реших да променя, но вместо да си махам тапета, т.е. вместо да си махам боята и да слагам наново, реших да залепа отгоре тези картинки, които си разпечатах на цветен принтер. Но, ако някой ще прави тази идея, бих ви посъветвала да разпечатате снимки, тъй като ще изглежда като постер, защото ще е лъскава, нали знаете как снимките във фотото са едни такива лъскавки, и ще се лепят по-лесно. Мисля, че това ще е по-добра идея, защото примерно тези снимки, които са на стената ми отзад, те пак са печатани на принтер и те леко се загъват по ъглите, не знам какво, може би от
влага, стояне от прах, не знам от какво се нагъват. И предполагам, че и тези ще станат така. Къде можете да намерите тези постери? В Pinterest. В Pinterest има всичко. Pinterest е свято място, свято просто. И да. И да. Като цяло, най-вече ми отне време изрязването и залепянето, защото трябваше да лепя малки парченца тиксо на четирите края на всяка една снимка и това отне много време, но се получи страхотна стена, която всъщност става и за снимки, защото е много красиво и аз май сега там ще се снимам. А следете ми инстаграма, за да разберете къде съм се снимала и това е сега, какво да ви кажа друго. Не е точно DIY, а по-скоро е украса. Не, значи вижте сега, това по-скоро не е DIY, тъй като много от вас ме питаха, много пъти са ме питали, как си закрепям плочите. Оу, колко красиво изглежда така. Как си закрепям плочите на стената. И реално имам много плочи, които са надрани, тъй като са много стари, били са в мазета, влажни са и те реално не свирят. Или даже и да свирят, много прекъсват и така може да си разваля самия грамофон. Затова реших да не ги използвам. Ами се чудех къде да ги закача. И когато закачих постерите, и когато погледнах така отстрани, оставаше едно празно място, на което реших да сложа много различни плочи, като големини, като вътре, нали, средулката в различен цвят и така нататък. И стана много красиво. Та, как си слагам плочите? Слагам ги, забивам един пирон, забивам го максимално до ръбчето на пирона и просто закачвам плочите. Това е цялата магия. Да, ако после решите да ги сваляте, остават, нали, там от пироните остават дупки, но пък това е единствено надежда начин, по който да закачите плочи. Опитвах с тиксо, опитвах с лепило, опитвах с какво ли не. Най-добре е да го лепите с пирони. Да го лепите с пирони. Да ги закачите с пирони, това е най-добрият вариант. Пък и после, ако искате да ги свалите, просто ще измислите нещо друго. Или по-скоро аз ще измисля нещо друго, защото аз си променям декора на стаята през 2 месеца. Така че там има в момента закачени 10 плочи, които аз все някога ще поискам да сваля и ще измисля нещо и ще ви кажа спокойно. DIY е толкова красив, но толкова пипкава работа за него. Ако знаете колко пипкава работа. Отново отворих Pinterest и разпечатах пеперутки. Разпечатах просто цветни пеперутки. Пеперутки в различни цветове. Които ми беше идеята да направя върху целия си таван, така като да летат тук пеперутки. Но като разбрах колко пеперутки трябва да изрежа и колко време ще трябва да ги правя, и бях като hell no. Затова реших просто тук над леглото си да направя едно такова малко кътче, което в момента е там горе. Ето го. Да, просто реших да украся леко. Просто едно такова като кътче с висящи пеперутки, които събират прах. Това е цялата идея. По принцип, тази идея, мисля, че я има в TikTok, защото аз реално я видях в Pinterest. Явно е от TikTok, защото в момента в TikTok се случва всичко. Така че, може би е идея от TikTok, не мога да ви кажа точно откъде.
просто пишете butterfly sticker и там излизат във всякакви цветове, разпечатвате ги, занимавате се да ги режете половин час и след това с една игличка и с един конец правите някаква джаджа, така че да може да виси. Аз сгънах пеперутката на две и просто я пронизах с игла, след което връзвах едното крайче, го оставях много малко, другото го оставях много дълго, за да може да се закачи. По принцип има и други технологии, на мен тази най-много ми, така, най-бърза ми се стори, въпреки че пак тия пеперутки ги правих около час и половина. Така че да, получи се много яко. Мисля, че се получи много яко. Не знам, вие ми кажете, получи ли се яко? Защото аз като ги гледам така отгоре, много, много ми харесва как се получиха. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се това видео да ви харесва. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми, не забравяйте да последвате инстаграмът ми и също така да ми споделите долу в коментарите какви други... какви други DIY-чета бихте искали да видите от мен, защото аз имам още няколко идейки, които бих искала да направя. Сега аз отивам да си правя снимки, защото днес си направих много хубав грим. Естествено не е един от най-красивите, които съм правила, но като за половин час става. Затова, чао! Отивам си правя снимки. Да ми последвате инстаграма да ги видите. Чао!